бъде. Гош, там ще умреш, гледай си как ще Гош ще умре. Гледай как се прави, бе. Бат, ходи ми събери екипировка. По става хора, аз съм Огаров и както разбрах и прочета по коментарите, доста ви харесали поредицата на CSGO. Та днес ще играем с BG. И както виждате, глушак от махалата. Чакайте да се смена клавиатурата, защото съм с механичната и не искам да чувате този звук. О да, това е гласът на глушака. Нека да почваме. Аз отивам на B. Тихо е, жълт. Аз съм сам на B между другото. Пътя няма никой, брат. OB, one more B, guys. Come B, bitches. OMG, OB. Един на вратите. Какво се мислите, бе? Да, ще бъде! Бата не мога хит. Тия двамата... Патрони. Аре, няма... Аре, би го, бе! Гошо, влизай да ги разсееш. Влизай, брат, влизай. Влизай. Ние ги убихме, бе. Така, евала. That's how we do it, motherfucker! Бата, на тебе ти трябва лекар, сериозно. Абсолютно му трябва лекар. О, в това го мютвам, говори на... Не знам какъв език, бат. Shut up, муслим! Окей. Окей. Катония, Окей. Дал на негъра, бе. Той затова го говори. Окей. Махни, бе, ще бъда подковазна! ОМГ, защо говоря с Кей, с като аз се бях направил с В. One mid, one top of mid. Флашки лонг, фляши съм. Аз съм много краен, забравих си броня. Има ли време да си купя? О, взех си. Всички лонг. Един минус 69, друг минус 61, друг минус 30. О, не, брат, много крайно стана. Лонг. Брат, верно ли? Нищо, пак ги взехме, пак ги изнесохме. Трябва само да загрея малко. Така е, баба. Найс! Така се прави, бе! Между другото, ако не знаете, аз се пиша Мендас. Не че нещо. Да. Не че го спомена, да, ама нищо. Как си купа кита, не броня, бе? Абе, аз мютвам цели отбор, бе, бро. Да, бе, аз... Правилно! Един се опитва да говори като Гошо, брат, и... Грач. О, май ще бъде мютнат всеки момент от мен, ако продума. Не ме копирай, бе! Вижи турика! Заглавието на клипа ще се казва "Играем с аутист". Точно така е, goddammit! В Lower Tunnel 100%, не всъщност последния мисля, че е на... Виждам червеното тикче там на лонг. Не, това беше дикой. Окей, пред тунела е. Да, пред тунела е. Някой да помогне? Убийте го! Изяжте го! Убийте го! Така, сега ще им тагне тук на личи сетка да го гледат всеки рунд. Така. Аз едно око, Big Brother вижда всичко. Да, Big Brother бат. Никога повече! Ето. Позволим на мрака! Третото око на... Третото око, така. Ние сме! Бата, аз имам чувство, че след малко ще го мютна и от Discord. Аз май ще мютна Гошо от Discord след малко. Не бе, споко бе, Гошо. Цункам те, беби, обичам те. Къде попаднах? Цялата махала ще дойде на B, брат, имам такова чувство. Има някакъв дикой. It's all B, dude. It's all B, вика, брат, има дикой. Ти тъп ли си, бе? Мисля, той Мисля, той да, сещате се. Вика, it's all B, брат, само някакъв дикой. О, шит! Short. It's a short, Mario. О, shit! One city. One city and bomb is short. За тебе, Уести! Не, това е Гошо. Аз там долу мога да има някой, но не съм сигурен. Сити е. Браво. О, Гошо MVP. Точно така, goddammit! Така, Гошо. О, сърчица отгоре ще му слова едно Той има 10к и цъка с пистолет, бати с каперника. Писти очи, бе, ето едно куче. Тук ста намазал. Коче! Точно така! Кучета бой с котки!
Вижте и котки. Трябва ли си го? Ева Гошо. Който синия летал, бе, бате? Гошо майче. Не, Гошо е зеления. What? What? Има някакъв... Не знам как го убих, брат. Къде са? Бомло. Лонг. Ара На лонга съм. ще им отиде отзад. О, един сити. What the fuck? Изгубих контрол на мишката. Един е... мид. One mid, guys. Уля, бате, видях, че го убих и на... Да, видях, че го последния че го е оцелих. там вратите на лонг май. Найс. Бате, с някакъв мизерен жълт меник съм. Брат ще ми кажеш, аз имам 3 кила, а Гошо има 4, брат. Аз се излагам много мизерно. Сега ще чекам сериозно, сега. И аз така казвам всеки едно там нещо. Ехе, колко такчета. Ехе, направо си ги изхъбих. Аз имам още 5. Не, всяка игра ми дропа някакви шитери такчета, брат. Абе, напали ли с Зюса, като стрелнеш да го чуеш от всякъде? Кое? Зюса. Между другото, има някакъв нов гейм мод с само с... Мисля бук... О, what the fuck. Ето, аз съм на лонг. На лонга съм, брат. Бомбит. Аз съм мид, няма никой, брат. Бомбата е мид, елата мид. Един мина към това. One rush pin, tunnel B. Shit, holy fuck. Последните двама са лоуър. О, кажи се, бе. Той тръгна нагоре към... Мога да се цепна главата сега. Не бе брат, тъп ли си, намеца ли бе брат? За какво мен ме такова? Много мажно те флашнах брат. Да, Гошо брат. What? Аз съм атакнал някой май. Да, мен цепна. Не, мене! Не, тебе няма как да съм те цепнал Гошо. 8 хит, 8 кръв си ми взел. С 1 хит, брат. Вау. Толкова много I учи. go long A. Аз забравих да си сложим бой. Гош там ще умреш, гледай си как ще Гош ще умре. Гледай как се прави бе. Бат, ходи ми събери екипировка. Go pick up my stuff, meat. I have grenades, AVP, whatever you want. Шут. Бати, що си с този скаут? Бе, без. Извини, дефюски. Когато бъркаш АВП-то с скаут. Мата, аз защо? Ще имам зюз, бе. Защото защо? No scope! Дай му жегата! Айде бе, мата! Браво бе! No scope, no! Бате... То докато презадявам. Найс. Behind. Long AVP. Кар. Другият ти е... Те са на повадел. Абе, те са... Both side. Говорим на български, ще разберат. Не си било дупето по-яко, това е все едно да правиш... Брат, аре стига сте... О, не, мютвам те гаден педал. Едно в едно. Да видим тази ситуация, ще бъде ли взета? Прави ги нашия. Прави ги, те тъпи. Само не ги прави. Ако смока беше малко по-вдясно, можеше да успее. Свърши ми тагва, не е бил последния таг с това е само тъпото куче, бате. И това червеното. Това ще му кросна окото. Не! Окото твое ли беше? Да. Една! Holy fucking hell! Чуй да аз тук да погледна малко. Oh shit! What the fuck? Какъв късмет извадих? Maybe mid? На колко си? На 19. Ще ти бия глава, брат. Too short. Bomb short. Too short, but има рапър too short. One minus. Той на 10 кръв. Добре, да не на 10 кръв. Той на 10 кръв, да. И го мисля. Short.
Too short. Тихо, И тихо. двамата са там. А то моя вата е. То бата се е засилил все едно. Не, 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 не. Как те издаде копелето? Дай, презарежда. Найс. Nice, dude, nice. Найс, бро. Nice try, Бате, dude. го бех спрямо малко по-наляво, ще чех да ги убие двамата. Найс трой, dude. Хора, готови ли си да ги разбият тази игра? Сега сложа едно на млечно вече. I do be... Е, такова имах точно и ми... А, не, това не, такова нямах. Чао! Е, тук ще им смокна с едно да си мисля, че ще го в тунела. Когато гол ще си пише Сиони вместо да играе. Защото си педал. Без това нищо не помагаш. Oh, they're like... They just got out from the tunnel. Maybe short. О, да, шорт. Да, защото са бате! Дай, Гошо, дай! Bomb short. Опа. Вземете Тук ми се ядо. запалил небето, бе. Nice. Last one short. Не, всъщност не съм сигурен. Maybe. Беше short, I'm not sure. Беше шот. Мисля... Не, без шот. Минава си ти то. He's goose. What? Кой го уби? Този жълтия. Убий го, бе! Това са ръчице. Колко сладко. Абе, шилеш пинца ли? Шилеш пинца. Когато има трябва пета бата и са... Г. Бате, отпуснах се, защото си пише Сиони. Аре, идвате тунел, бе, педали, аре, лате на Б, бе. Аз гледам Сити, Мид и... Те идват на Ато, защото знаят, че Гошо е тук. Да! Тук ли са? Bomb mid. It's all. Bomb outside city, like, mid. Bomb near City's fun. Yeah. Там са. There. Бич! Аре, покажи се, префайр! Fuck! One is minus 60, Xbox, and the other one is lower. Какво е Xbox? Xbox е толкова, що не там. В смисъл, Да. Не! Xbox е Гошо, Бате. ходи е там в вратата. Ходи. Е тук, е толкова. Смених си това е без да Xbox. искам ръката. Дали съм правил с едно копче, си сменям ръката. Хора, харесва ли ви геймплея? Утре ще има два клипа. Това е лесно като текера. Така е. Чейс, флотсъкъм, свим пи. Между другото, пичове, утре... Това е рекорд за мен, двата канала ще има по един клип. Смисъл ще кача този клип геймърски, утре ще кача и история. Само да се сета коя да. Notification навсякъде. Да. Аре, покажете се на тунелчето, бе. Сам съм наби, хора. Гледам шорт и мид. One more B, please, come. Няма те, ако ти дойдат от мида. Не, поне един да дойде, брат, защото. Не. Чувам някакви стъпки. Дай се тука! Зад синия на... Шорт. Be careful, long. Имаше на шорта, обаче си тръгна. Отивам на шорт тайно. Дано да има още някой останал тук. Аз гледам шорта, не се излезна. Okay guys, the bomb is short, so... One pit. Ето тук ще да е one поне pit. единия. Dad. Когато не си играл с iPad от един месец. Той вика, че е в базата AFK, бате. What? Май верно ми си видя, че е AFK. То чакали са някъде тук, много мизерно. Не AFK, he's no AFK. He's not. I give you the throne. Опа! Near Взем си smoke, goddammit. Където е, бе? А той е на B. Синия умира. Найс! Nah. Найс! Синия лъкна. Искам на тагна! На кашона, не успях.
He is B. He is B, guys. AWP in this fucking team. Я видя някой по-хубаво такче. Okay, my bro. Имам усмивки, зелена лапа. Като марсианец. Оф, ще пром да пикна. Окей, няма как като ме. А всъщност... О, шит, някакъв цели с негева. Само като спре ще пикна. О, шит. Чувам го между... О, шит! Това не го очаквах. I think short. Like I heard footsteps. Oh shit. О, не, бати идват. Откъде? Mid. Going maybe B. Yeah, they're going B. Oh! Мале, как ще е много скоп на жълтия. Белото им показа тъмната страна. Искам в парламента. Иди! Са носкоп. Правя носкоп, ако цела някой бата сори мотори. Носкоп! Не, няма, много е близо. А, калашник, що не взе калашника? Пичове, ние сме 4 5-та. Guys, why 4 AVPs? For fuck's sake. Покъда? Пета. О, глей. Так, що ми има коронка. Колко секси. Ей, кучка, шажа, пата! Съм много лесния, брат. Гошо, умираш другия рунд, копеле гадно. Умираш. Ще умреш в мъки. Ще умреш в огън. Ще бъдеш пренесен в жертвоприношение към култа. Па чувам някакви пистови мотори, така. Какво? Уест има уби? Кой? А така е, вала брат, така, би го What the толкова. fuck are you doing, dude? Kill him, kill the He's going B. the fucking... Yes, I know, but I don't speak about you. I speak about Gosho. Fuck Gosho. In spawn T1. Give me the ace. На ти спълне с АВП, кука. А така бе, метни му. One pit, one pit. Pit long. Бате, ще ми дал хейса, убих 4 на мид. И не, 5 с гушак. Че, какво? Даде ти? Не. Даде ти Какво? звезда бе брат, аз не го ли видя? Аз исках хейс, бе. Аз чух, що не ми даде хайлайт или нещо такова, бат, едно... Мага. I go long. Белото им показа Тъмната страна. Бата, днеска се базикам с ретърите ми, викам, а ретърите ми показа. Тък ми ще да те убия, брат. Аз О, калашник! Не! На 2 HP съм, как ме лоу бенгна. Шорт! бате, Има един гол! показа. Ники! Къде е? Умня. Найс. Аз съм на 2 HP и се крия, като мишка, в сити, спауна. Белт. Искам си да запазя просто тъпия калаш. Искаш ли да те убия? Не! For Pete's sake. Моля те. Няма, бе. Гошо не го и питах. Ама не, той да беше казал, не реших да го убия. Къде е това? Не на бъто. Белото им показа тъмната страна. Маче в тунела, не? Според мен е на въртите в лонг. Ама искам да си запазя калашика, така че чакава просто някъде, ще чакава на ато. Да, на лонге. Ти си краен. Гушак, ще бухна. Kick him guys, kick him! Да, ме в едно, знаеш. Kick him. Say yes, F1. Oh fuck. Oh my god, Не, бавам се, дадох. Дадох there's F2. M4 on the floor. Дадох F2. There's M4 on the floor, guys. Чуваш, стане ки, ако те убия, дали ще ме... Do you Бомба! understand?
Ами са бомбасти. Маре, Вижте, правя че някакви има много бомба. тъпи маневри, брат. What, бомбата е... Bomb is big, come big, Не. Охо, този нейт. Аре мри, бе. Аре мри, бе. Пука ми, че са бе. Елате, бе. Влизам, бе. Когато Огаров се развихри. О, шит. Lower tunnel AVP. Фара! Това последния... Това последния рунд ли беше? Не. Не говори като над един, над ми е достатъчно. Това... Извинявай, това последния рунд ли беше? Давай, бате, един. Давай, така ще да кажа. Давай. Братле? Влезе. Давай. Давай. Окей, гайс, rush long. Rush B. Okay, rush long. Go. Are you having a fucking orgasm? Гледай го, Гошо. First. Let me too. Тройна дикой. О, shit. For Jesus sake! Гошо, какво правиш? Какво правиш? Вентилирам тебе. Разврат, Ники, разврат. Go plant. Искам аз да плантна. Sorry, мотори. I'm planting for long. Ей! Лига в стената, брата, направо. Fuck. Мреш. Fuck you. Wait, Uh-oh. ще кикна. Why Още did you един do убий. that? Ще кикна. Ми, то ще ме бане, ако убие още. Noob. Браво! Бих двама, бе. Трима. Не, двама. Бело, той Трима. каза. Let's go, Chi. Stay focused, please. Okay then. Okay. We salute the day. Гошо, rush B, motherfuckers. Нерви, лабави. Rush B and die. Die in the Тъпото name чисто, of бе, God. бате. О, то с направо го Тъпото е разбих, чисто! брат. Кой е заебал бомбата тук? Бата, някой е заебал бомбата пред outside tunnel. Гошо, ако си ти ще умреш. Аз... Ето, и умря, брат. Ето, виждаш, това е карма, брат. Айде, плантвам. Cover me, guys. Tunnel. What? Minus 80. One is minus 80. One window, one two portal. Дясно. Другия на минус. Не, но... Браво. Nice. Not noob. Къде отидем, бата? Турне като на Кукубен. Уести, може ли таймка, моля те, брат? Non mais allô. Много си дадат, че брат. Ще дам. Окей, аз ще имам калаше за теб. Окей. Взе ли го? Да. О, колко е яка, брат. Е, така ще го инспектне за тъмнейла, брат. За тъмнейла. Е така, гледай. Тук малко да си полигаем за тъмнейла. Е така. О, е така. Ела, това е тъмнейла. Аз съм на бътър, пак е чисто. Thank you, bro. This is the thumbnail for the YouTube video. Къде са, бе? YouTube. Yeah. Let's go B, Jude. Помощ! По ме целиш, бе? По ме целиш, бе? Pas Van Fan. По ме целиш, бе? Mais qu'est-ce que vous foutez? Абе, аз не знаех на бъто, вие докато... Идваме. Не, аз съм бран вече. Там има един между ученик. Чу го. What? Двама са били. Бате, аз имам повече Добре, елиминирани от вас, а не от тях. Браво, бе! Ай, GG, кога. guys. Пичове, това беше клипа. Много се надявам да ви е харесал, че съм сигурен, че е така.
Вижте какъв готин спрей ми Не бъди дропна. сигурен. Да, аз съм сигурен, защото всички хора ми викат: Лагадов, искаме геймплей на CSGO, както в добрите стари времена, когато отвори Лагадов гейминг и още преди това. Ето ви старите времена. Ето старите времена и стария гушак, така че хора, благодаря ви, че гледахте, дайте един лайк, абонирайте се и аз съм Лагадов, чао, Уести и Чао. Гушака, Чао! аут.